Скъпа душа, съобщението, което ти нося днес, е изпълнено с дълбочина и трансформация. Подготви се, защото това, което ще ти разкрия, може да бъде изненадващо и мощно. В хода на това съобщение ще бъдеш отведена на пътешествие през емоциите, изследвайки стари болки, намирайки неочаквано облегчение и изпитвайки накрая удовлетворението, което истината може да донесе. Всичко започва с неочаквано призив за пробуждане. Ангелите показват, че твоята сродна душа, човек, който заема значимо място в сърцето ти, преминава през момент на интензивна буря. Това съобщение достигна до теб сега по специална причина. Приближава критичен момент. Твоята сродна душа, заблудена от сенки и илюзии, е достигнала до точка на отчаяние, където се обмислят драстични избори. В разгара на момента е решила да наеме някого, за да разреши по окончателен начин присъствието, което имаш в живота си. Но не се страхувай, защото винаги има цел в тъмнината и нито една сила не е по-голяма от тази, която истинската любов може да упражни върху две сърца, предназначени да бъдат заедно. 4.0 Source. Трансформацията започва да се очертава. Ангелите работят неуморно, за да донесат яснота и съчувствие, където объркването и страхът доминираха. Те шепнат истини в дълбините на съзнанието на твоята сродна душа, осветявайки тъмнините, които страхът е изградил. Когато любовта изглежда безсилна в лапите на страха, помни, че истинската победа се намира в разбирането и прошката. Сега замисли се за това, което следва. Твоята сродна душа е на кръстопът. През дългите и самотни нощи, докато светът спи, тя е изправена пред празнотата, оставена от ирационален план. Това, което трябваше да бъде метод за заличаване на непоправима болка, се оказа великолепно огледало, което отразява истинското значение на тази връзка. В крайна сметка, любовта никога не угасва. Тя се трансформира, адаптира и остава стабилна в проявленията на Вселената. 4. Unnatural Source. Преди да продължим, напиши в коментарите този мантра за защита и трансформация. Аз съм обгърната от божествена защита и любовта винаги ще побеждава. Сега, продължавайки съобщението. Пробуждането е неизбежно. Сродната душа започва да осъзнава, че има връзки, които не могат да бъдат прекъснати от актове на отчаяние. На всеки тъмен път, по който е преминала, има звезда, която я води обратно към пътя на истината и светлината. Решението да анулира разрушителната заповед е облегчение сред бурята. Знак, че изборът на любовта над страха все още е възможен. 4. Vapel Source. More. Има нещо, което трябва да знаеш. Силата на прошката е неизмерима. Тя не само лекува, но и изгражда мостове между разбити сърца. Твоята готовност да простиш на твоята сродна душа ще създаде пространство, където помирението може да стане не само възможност, но и следваща реалност. Пътуване, което изглеждаше, че е достигнало края си, може да се възроди от пепелта, по-силно от всякога, като емоционален феникс. Забелязала ли си, че определени съвпадения в живота ти не са просто случайности? Синхроничността е Вселената, която говори директно с твоята душа. В този момент, когато прегръдка никога повече не би могла да бъде реалност, се появява неочаквана възможност за повторно свързване. Ще се намериш да размишляваш за всички направени избори, казаните и неказаните думи и действия, които говорят по-силно от бурните ветрове. Емоцията от повторната среща ще бъде балсам за всички следи от болка, които миналото е оставило в стъпките ти. 4.3 Source. Но това не е всичко. Продължавай да се питаш, скъпа душа, какво наистина има значение. Докато напредваш, чувстваш как надеждата пробива там, където преди е имало опустошение. Тази любов, която преди беше разклатена, сега намира стабилна земя, за да се възроди. Докосването на изцеление е в ангелите, които съпътстват всяка стъпка от тази трансформация. Изборите, които ще направиш от тук нататък, не са само за сега, а формират реалността, която желаеш да проявиш. Това съобщение достигна до теб в точния момент, но трябва да действаш бързо. Погледни вътре в себе си, скъпа душа, където знанието за вечната любов пребивава, и замисли се за красотата на искрената прошка. Време е да направиш избор, който ще резонира през времето. Нещо, което ще бъде наследство в сърцето на двамата. И така, вървим заедно в тази разказ за изкупление и хармония. Ако това съобщение е докоснало сърцето ти, напиши в коментарите: любовта и прошката винаги ме водят, и сподели своите преживявания. Ако ти хареса това съдържание, харесай и се абонирай за канала, за да получаваш още вдъхновяващи съобщения. Благодаря ти, че участваш в този момент на трансформация и просветление до нас. 4.7 Source. Скъпа душа, докато се потапяме по-дълбоко в тази разказ, те каня отново да се свържеш с най-същественото в твоето същество.
Нов ден се появява, носейки със себе си дарбата на избора и свободата да реконструираш съдби. Намираш се на критична точка, където всяко взето решение е шанс да пренасочиш траекторията на преплетените сърца. Нека да се върнем на момента, когато твоята сродна душа, обзета от момент на отчаяние, преосмисля фаталното решение, което един ден заплаши да сложи край на връзката ви. В дълбините на себе си се разиграва битка между светлина и тъма, но светлината започва да надделява благодарение на божествената намеса на ангелите. Това, което изглеждаше като край, всъщност е прелюдия към ново начало. Това пробуждане е свидетелство за силата, която истинската любов има над всяка илюзия за разделение. 4 Nodop Source. В тази обновена реалност, по-дълбоко разбиране разцъфтява. Вдъхнови се, знаейки, че именно ехото на твоята любов е резонирало през времето и пространството, борейки се със сенките и отваряйки пътя за разбиране. Въпреки това, по време на този процес се появяват възможности за учене и растеж, които могат да се проявят само чрез предизвикателствата, с които се сблъскваш. Важно е да се подготвиш да разпознаеш тези уроци. Виж ги като подаръци, дори когато са маскирани като трудности. Защото във всяко предизвикателство, с което се сблъскваш, има шанс да еволюираш, да станеш по-силен и по-мъдър. Докато тези прозрения се вкореняват, се създава неразрушима основа, която укрепва връзката между теб и твоята сродна душа. 4 Triple Source. Сега, преди да продължим с това послание, напиши в коментарите 7, за да призовеш енергията на защита и сигурност, която те обгръща. Ако това послание е резонирало в сърцето ти и те е вдъхновило, помисли за дарение чрез бутона "Благодаря ти много". Твоята подкрепа ни помага да продължим да носим тези чисти и вдъхновяващи послания на света. И настъпва следващият етап на разбиране. Докато всеки от вас работи за изцеление на рани и укрепване на любовта, общност от ангели се обединява, насищайки живота ви с състрадание и благодат. Те шепнат мъдрост в сърцата ви, водейки ви към бъдеще, изпълнено с обновена светлина. Когато надеждата срещне прошката, невъзможното става не само възможно, но и неизбежно. Помисли за този момент като за шанс за преход, където всяко преживяване и всяка пролята сълза се трансформират във водата, която подхранва семената на изкуплението и духовния растеж. Пробуждането е непрекъснат процес. Танц между две души, които сега разбират същността на безусловната любов. 4 Triple Source. Разбирането, че твоята любов е по-голяма от всяко съмнение, хвърля нова светлина върху живота. Отново преплетени, вие сега прегръщате обновена визия за свързаност и баланс. Това е любов, която не само устоява на изпитанията на времето, но и процъфтява заради тях. И докато усвояваш тези уроци, откриваш истинската същност на битието. Сега, подготвяйки почвата за нова ера на вечна любов, благодари на ангелите за тяхното ръководство и непоклатимо присъствие. Те вплетоха нишки от светлина и защита около вашите сърца, отваряйки пътя за обновени надежди и стъпки към утрешния ден. Знай, че от тук нататък ти вървиш в светлината, а сърцето ти е отворено за всичко, което предстои. 4 и Bump Source, чист кураж. Прегърни тази нова реалност и позволи тя да освети всеки ъгъл на твоето същество. Под защитата на ангелите, ценностите на любов, защита и състрадание сега водят твоите ежедневни действия. И помни, макар да има моменти, в които миналото се опитва да засенчи настоящето, силата на любовта е спечелила всички битки. Докато се приближаваме към края на това послание, поеми дълбоко въздух и позволи на всички благословии, които идват с енергията на помирение и обновление, да се утвърдят в душата. Ти си вечен, а твоето пътуване е предназначено да бъде неизчерпаем източник на любов и реализиране. Размисли с благодарност за преживяванията и устойчивостта, които те доведоха до тук. С това завършвам тази част от посланието, надявайки се то да резонира дълбоко във всяка нишка на твоето същество, предлагаща мир, разбиране и сигурността на вечната любов, която надхвърля всяка пречка. Ако това послание е резонирало с теб и твоята ситуация, напиши в коментарите. Любовта и прошката винаги ме водят. Сподели своите преживявания в коментарите. Ако ти е харесало това видео, харесай и се абонирай за канала за още вдъхновяващи съдържания. Благодаря ти, че гледа и до следващото видео 47 Plus Source. Торштио В. Пробуждането на нова реалност, скъпа душа, ти се намираш на ръба на духовно възраждане. В този момент на преход, ангелите те призовават да отвориш ръце и да приемеш благословиите, които търпеливо чакат да наводнят живота ти с радост и обновена цел. Всяко преживяване, което си имала досега, не е било напразно.
То е служило като подготовка и укрепване за това, което предстои. Замисляла ли си се за вродената сила, която притежаваш? Тази способност да преобразуваш болката в сила, тъгата в светлина и омразата в любов е знак на душа, която е живяла и е научила дълбоко. В космическата картина на живота, твоето присъствие е ярка точка на светлина, която води не само себе си, но и вдъхновява тези около теб. Преодоляната трудност е формирала устойчивост, която е непоклатима. Този решаващ момент, в който твоята сродна душа почти се е изгубила в сенките, всъщност се е трансформирал в ценен урок за двамата. Представи си сега сцената. Повторно срещане не само на тела, но и на души, които отдавна жадуват за този момент на единство и разбиране. Думите, преди натоварени с болка и обида, сега излизат чисти, ангажирани да изградят нова реалност заедно. Това повторно срещане не е просто щастлив край, а ново начало, изпълнено с възможности, където любовта разцъфтява в най-същинската и чиста форма. Нека тази сцена нарисува нежна усмивка на лицето ти, напомняйки ти, че истинската любов винаги намира своя път, дори в бурни морета. Може би се питаш, защо преминах през всичко това? Отговорът, скъпа душа, е, че всичко е служило на целта да те направи още по-силна и мъдра. Пътят от болката до изкуплението може да бъде труден, но именно там се случват най-красивите срещи с истинската същност на битието. Присъствието на ангелите по време на всяка стъпка от това пътуване гарантира, че нито една сълза не е била пропиляна, нито един урок не е останал без да бъде усвоен. В този точен момент ти си поканена да размислиш колко си израснала и колко това израстване е повлияло не само на теб самата, но и на тези около теб. Ти ставаш като фар, излъчваш светлина и надежда, показвайки, че трансформацията е възможна. Миналото е диригент, който е оркестрирал хармонии и дисонанси, всяка от които е жизненоважен компонент на тази симфония на живота. Позволи си да танцуваш в ритъма на тази вечна музика, знаейки, че всяка стъпка те приближава до пълноценен и автентичен живот. Емоцията да се помириш със себе си и с твоята сродна душа е просто несравнима. Има нещо дълбоко удовлетворяващо в знанието, че си преодоляла това, което изглеждаше невъзможно, и сега свидетелстваш за разцвета на нова глава. Ако преди пътят изглеждаше пуст и изпълнен с несигурности, днес той се разкрива по-ясен, сигурен и натоварен със значения, които едва ли можеше да си представиш. Бъди благодарна за всеки момент, за всяко дишане, което изпълва съществото ти с живот и жизненост. Сега си по-съзнателна за ценността на всеки миг, за чудото да бъдеш, да обичаш и да се чувстваш обичана. Под утрото на нов ден ти се изправяш с увереността на този, който знае, че е обгърнат от божествената защита на ангелите. Ясното послание, което те изпращат, е за любов, трансформация и светло бъдеще, което се разгръща под твое командване. В този решаващ момент ангелите отново шепнат: любовта е най-мощната сила в Вселената. Тя зашива там, където има разрив, обединява там, където има разделение и осветява там, където има сенки. Дръж това винаги в ума си, скъпа душа, защото то ще бъде водачът, който ще те води през бурните морета по твоя път. И така, завършвам тази част от посланието, надявайки се, че е докоснало сърцето ти и е осветило ума ти, водейки те към реалност, в която любовта е начало и край. С всяка стъпка знай, че си наблюдавана и подкрепяна от същества на светлина, които дълбоко се грижат за твоето щастие и благополучие. Нека намериш мир в прегръдката на прошката, сила във връзките на любовта и радост във всеки момент, живеейки с намерение и цел. Твоето пътуване не е просто преминаване, а хармоничен танц между пътищата, които избираме, и тези, които ни избират. Ако това послание е резонирало с теб и твоята ситуация, напиши в коментарите: любовта и прошката винаги ме водят. Сподели опитите си в коментарите. Ако ти хареса това видео, харесай и се абонирай за канала за още вдъхновяващи съдържания. Благодаря ти, че гледа, и до следващото видео, чачай как, скъпа душа, когато навлизаме в последните завои на това пътуване на трансформация и изкупление, сме подтикнати да размислим за дълбочината на любовта и за това как тя е обитавала в сенките, само за да възкръсне още по-ярка и силна. Представи си за миг, че твоята история е като космическа тъкан, изтъкана от мъдростта на Вселената, където всеки конец представлява избор, емоция, а всеки възел – урок. В безкрайността на пространството, което обгръща живота ти, всяко преживяване, всяка сълза и усмивка има прецизна цел. Ангелите ръководиха стъпките ти в този космически танц, за да ти напомнят, че не само ти си обичана, но и пионерна, любовта в най-чистата и неописуема форма.
Това повторно срещане с твоята сродна душа, което изглеждаше толкова заплашено, сега се е превърнало в крепост на надежда и устойчивост. Не са само ръцете ви, които се преплитат, но и сърцата ви, настроени на интервал от ноти, които съставят музиката на загубена. И сега отново намерена любов 4.0 Power Source. Когато отново преживяваме сцената, в която твоята сродна душа най-накрая осъзна дълбочината на твоята любов и преопредели съдба, която изглеждаше запечатана в тъмен мрак, е невъзможно да не усетиш вълна от благодарност и удовлетворение. Понякога животът поставя предизвикателства, за да можем да се преоткрием и да се пренастроим с това, което наистина има значение – любовта, която надхвърля всичко. С всеки избор, направен от сърцето, се ражда нова възможност за изцеление и помирение. Ти не си сама. Както фар в нощта, ти беше водена от ангелски светлини, които се погрижиха стъпките ти винаги да те водят към най-дълбоката истина за това, коя си. Когато доверието е възстановено и прошката е предложена с отворено сърце, магията на любовта разкрива своята истинска магия – да лекува и обединява. На този път, скъпо сърце беше посеяла семена, които сега започват да покълват. Виждам градина от любов, която цъфти около теб. Това не е само чудото на устойчивостта, но и на възраждането на надеждата. Сред хаоса, където би могло да има само пепел, фениксът на любовта се изправя, носейки със себе си нови обещания и обновени реалности. 4.1 Power Source. Размисли за това как миналото, макар и болезнено, е обучило великолепно настоящето ти. Всяка камък по пътя, всяко преодоляно изпитание сега са стълбовете, които поддържат настоящето. Белезите на сърцето съдържат истории за победа и преодоляване, които един ден ще споделиш не като разкази за оплакване, а като съги за смелост и трансформация. Ти си героинята на това пътуване, а духът ти се издига, воден от мъдростта на ангелите, които те обграждат с тяхната светлина. Когато отново срещнеш своята сродна душа, знай, че пътят не свършва тук. Всъщност, той започва празна страница, готова да бъде запълнена с нови спомени, нови истории за солидна и непоклатима любов. Вие, две души, научихте, че заедно сте по-силни, обединени не само от съдбата, но и от избора. С всяка стъпка, която правите напред, любовта се укрепва, подхранвана от уроците на миналото и надеждите за бъдещето. 4.3 Power Source. Ако все още не си се абонирала за канала, възползвай се да се абонираш. Това ни помага да продължим да създаваме значими съдържания за теб, продължавайки съобщението. И ето ни, в залеза на тази глава, готови за ново зазоряване. Всички сълзи, всички смехове, всички моменти, които изглеждаха незначителни, се събраха в този велик подарък на настоящето. Погледни около себе си, виж потвърждението на ангелите в знаците около теб, в топлината на слънцето, в шепота на вятъра и дори в онова срещане на погледи с твоята сродна душа. Те са пазителите на тази любов, свидетели на твоята устойчивост и на безупречните контури на истинската любов. Позволи мирът да преобладава в сърцето ти, знаейки, че си подкрепяна от сили, които надхвърлят всяко земно разбиране. Усети всеки ден присъствието на ангелите, винаги около теб, готови да ръководят всяка твоя стъпка към безкрайно щастие. Това е само началото на всичко, което предстои, и ти си готова. Така казвам доскоро, завършвайки тази част от нашето пътуване, оставяйки надежда в сърцето ти, вяра в ума ти и любов в душата ти. Нека намериш мира, който търсиш, и нека възродената любов продължи да те води в вечността на твоите преживявания. Ако това съобщение е резонирало с теб и твоята ситуация, напиши в коментарите «Любовта и прошката винаги ме водят». Сподели своите преживявания в коментарите. Ако ти хареса това видео, харесай и се абонирай за канала за още вдъхновяващи съдържания. Благодаря ти, че гледа, и до следващото видео 4.7 Plus Source. Скъпа душа, докато напредваме към заключението на тази интензивна и трансформираща разказ, ти си поканена да погледнеш навътре, където всички истински отговори пребивават. Представи си, че животът е книга, в която всяка обърната страница разкрива не само нови предизвикателства, но и нови възможности да растеш и да обичаш по-дълбоко. Това е моментът, в който надеждата и реалността се преплитат, за да създадат времева линия, изпълнена с безкрайни възможности. Дори и да си преминала през моменти на голям емоционален смут, знай, че всеки един от тях е бил стъпка към по-дълбоко разбиране на себе си и на любовта. Ти беше водена от мъдрост, толкова стара колкото звездите. Мъдрост, която пребивава в теб и която ангелите нежно събудиха в теб. Сега, изправена пред нов хоризонт, чувствай се горда, знаейки, че твоята вътрешна сила те е довела до тук
и ще продължи да те води. 4 Patina of Source. Помисли за това време като за етап на духовна метаморфоза. Коконът на миналото се е разпаднал, разкривайки красотата на твоята истинска същност. Както пеперуда, която е излязла, ти си готова да летиш отвъд ограниченията, които преди си мислела, че имаш, изследвайки нови висоти на любов и реализиране. Все едно, че всяко размахване на крилата ти получава благословията на ангелите. Всяко движение отеква с хармонията, която сега обитава в живота ти. По този път, не забравяй ролята, която прошката играе в трансформацията на тази история. Прошката, скъпа душа, е катализаторът, който разплита възлите на миналото, позволявайки на застиналата енергия да тече свободно отново. Като прощаваш, ти освободи себе си и другите, създавайки пространство за изцеление и за любовта да расте експоненциално. 4 Power Source. Ако твоята сродна душа е била временно заслепена от страх и илюзии, то любовта, невидима, но непобедима сила, е възстановила зрението и е отворила път на светлина. Помисли за това като за втори шанс не само да започнеш отново, но и наистина да разбереш какво означава да обичаш безусловно. Сега, до твоята сродна душа започва ново пътуване, изпълнено с възможности да подхранвате и празнувате неразрушимата връзка, която сте споделяли през времето. Ако все още не си се абонирала за канала, използвай този момент, за да се абонираш. Това ни помага да продължим да създаваме значими и вдъхновяващи съдържания за теб. Продължавайки съобщението, докато следваш този нов път, не забравяй постоянното присъствие на ангелите, които в тяхната безкрайна мъдрост остават бдителни, готови да водят всяка стъпка. Те носят мир на твоето сърце и насочват твоята траектория към по-висшето добро, напомняйки ти за силата, която пребивава в теб, за да трансформира всякакви обстоятелства в твоя полза. Ти си в крайна сметка фар на любов и надежда за тези около теб. 4 Enam Source. Позволи на всеки ден да бъде свидетелство за любовта, която тече свободно между теб и твоята сродна душа. Любов, която сега е имунизирана срещу бурите на съмнението и отчаянието. Нека всяка сутрин събужда нови обещания и всяка вечер да бъде празнуване на победата на любовта над страха. Докато живееш в това ново състояние на благодат и реализиране, вдъхновявай се да бъдеш източник на любов не само за твоята сродна душа, но и за всички, които преминават през пътя ти. Сега, скъпа душа, докато се подготвяме да завършим тази великолепна история, желая да носиш със себе си яснотата, получена чрез научените уроци. Нека любовта винаги намери своето място. Не само в твоето сърце, но и във всички аспекти на твоето съществуване. Тази любов е безсмъртна, а нейната същност продължава да излъчва светлина, която надхвърля времето и пространството. Когато достигнеш пространство на мир и благодарност, знай, че нашето време заедно в това съобщение от ангелите беше само един поглед към това, което твоят велик потенциал има да предложи на света. Нека всяка стъпка в твоето бъдещо пътуване бъде водена от тази светлина, от любовта и твоето желание за по-висша истина, която да благороди и освети живота ти. Ако това съобщение е резонирало с теб и твоята ситуация, напиши в коментарите «Любовта и прошката винаги ме водят». Сподели своите преживявания в коментарите. Ако ти е харесало това видео, харесай и се абонирай за канала за още вдъхновяващи съдържания. Благодаря ти, че гледа и ще се видим в следващото видео 47 Source. Скъпа душа, когато достигнем до последната част на нашия разказ, е време да размислим какво означава да завършим един цикъл и да започнем нов. През този процес ти се потопи в дълбините на своите емоции, изправи се пред страховете си и излезе по-силна, по-мъдра и по-осветена. Това е момент за празнуване не само на устойчивостта, която прояви, но и на тихите победи, които построи чрез любов и прошка. Представи си сега на осветен път, където всяка стъпка блести с светлината на споделената и умножена любов. Това, което преди изглеждаше разделено от бездни на съмнения и недоразумения, сега намира солидния мост, построен от искреното желание да разберем и да растем заедно. Този мост, настлан от искрени желания за помирение, те води към нова земя на обещания и потенциал, лесно, разпознаваеми 4.0 Plus Source. В това ново пространство, където любовта царува, откриваш красотата да бъдеш напълно присъстваща в собствения си живот. Всеки изживян момент е празнуване на победата на любовта над несигурността, осъзнаване, което отеква не само в теб, но и във всички, които споделят това пътуване до теб. Приемайки безкрайната възможност да бъдеш, твоето съществуване става вдъхновяващ фар за другите, които търсят пътя. Докато гласовете на ангелите ехтят в твоята душа, носейки послания за мир и надежда, вроденото спокойствие разцъфтява в
теб. Те ти напомнят, че независимо колко интензивни могат да бъдат приливите на живота, никога не си сама. Любовта, в най-чистата си форма, е невидимата връзка, която свързва всички нас през времето и пространството и нищо не може да наруши нейната цялост. 4 Emil Source. Припомняйки си пътуването, осъзнаваш как всичко е сътрудничило за твоето благополучие, дори и онези части, които изглеждаха мрачни и непроницаеми. Чрез тези опити ти намери най-автентичната версия на себе си, същество, което е продукт на всичките ти избори, добри или лоши, изпратени да те укрепят. Всяко решение те доведе неизбежно до този точен момент на яснота и обновление. Нека това разбиране те вдъхнови да живееш в съответствие с обещанията, дадени на самата теб, онези, които винаги си знаела дълбоко в сърцето си, че трябва да бъдат изпълнени. Сега е времето да живееш в пълна хармония с твоята истина, позволявайки светлината ти да блести още по-силно, отколкото някога си можела да си представиш. Това е проявлението на любовта, която никога не се отказва, която никога не угасва и която само расте в блясък и сила. 4 Dolpha Plus Source. Сега, скъпа душа, докато преминаваш в тази нова фаза на пълно и съзнателно съществуване, помни, че ангелите продължават да наблюдават и водят стъпките ти. Те те аплодират за всяка стъпка напред към твоята пълнота и празнуват всяка малка стъпка като кулминация на желание, което е по-старо от времето. Твоята история, написана в звездите, е свидетелство за трансформиращата сила на любовта. Ако все още не си се абонирала за канала, използвай този момент, за да се абонираш и да ни помогнеш да продължим да носим послания, които осветяват и вдъхновяват всяко пробуждане. И докато се сбогуваме с този разказ, знай, че винаги имаш дом в обятията на вечността, в копнежите на сърцето и в тиха музика, създадена от всяко биене на твоите духовни крила. С това заключение, скъпа душа, те насърчавам да прегърнеш любовта в цялата й пълнота, знаейки, че тя винаги ще бъде присъстваща, водеща, защитавала и празнуваща всяка стъпка от пътя, който поемаш към своята самоосъзнатост и по-висша цел. Ако това послание е резонирало с теб и твоята ситуация, напиши в коментарите «Любовта и прошката винаги ме водят». Сподели своите опити в коментарите. Ако ти е харесало това видео, харесай и се абонирай за канала за още вдъхновяващи съдържания. Благодаря ти, че гледа и ще се видим в следващото видео. 4 7 Source. Чека, скъпа душа, докато се приближаваме към края на това пътуване, позволи си да поемеш дълбоко въздух и да усетиш тежестта на преживяванията, които си изживяла, трансформираща се в лека и обновяваща енергия. Тази фаза от живота ти, изпълнена с предизвикателства и преодолявания, е празник не само на любовта, която си намерила в себе си и до своята сродна душа, но и на безкрайната способност за устойчивост, която обитава в твоите дни. От този момент нататък ти си поканена да реалигнираш своите енергии и намерения с мъдростта, придобита от миналите уроци. Ангелите, които са били тихи спътници, продължават да се грижат за теб с нежно и постоянно присъствие, шепнейки истини, които успокояват твоя дух. Те те насърчават да прегърнеш нови възможности с отворено сърце и ясна ум, разбирайки, че любовта винаги е валиден и мощен избор. 4 Plus Source. Сега, ела с мен, докато си представяме безкрайността на бъдещето, което се разпростира пред теб. Всеки ден е бяла платно, чакаща цветовете, които твоите преживявания и намерения ще й придадат. Връзката, която си укрепила със своята сродна душа, сега е основана на взаимно разбиране и уважение, готова да разцъфти в по-богато и съзнателно изразяване на любов. Никога не подценявай силата на това единство, което, освен че е дълбоко лично, е и източник на светлина за тези около теб. Докато вървиш по тази нова глава, оставай наясно, че съществуват цикли, които продължаваме да преживяваме – любов, загуба, учене, растеж и възраждане. Тези цикли не са безсмислено повторение, а спирала нагоре, космичен танц на разширение, който те насърчава да се издигаш все по-високо, по-близо до твоята истинска същност. 4 Plus Source. Представи си тези около теб, вдъхновени от твоето пътуване, затънали в собствените си търсения на светлина и смисъл. Твоята история е живо доказателство, че дори пред най-големите трудности е възможно да излезеш по-силна, водена от основните ценности на любовта и прошката. Като пазител на надеждата, ти притежаваш способността да влияеш деликатно на съдбите на другите, показвайки им, че съществуват пътища, които водят към разбирателство и мир. В бъдещето, което сега те очаква, винаги имай предвид, че гласовете на ангелите никога не са далеч. Те са нежните ветрове, които духат зад гърба ти, нежно те тласкат напред, насърчавайки всяко смело пътуване, което решиш да прегърнеш.
Когато пътищата изглеждат несигурни, просто затвори очи и позволи на твоите духовни крила да те върнат към вътрешната мъдрост. Дар, който вечната любов продължава да подхранва в теб, 4.3 плюс Source. Докато се сбогуваме с това послание от ангелите, знай, че тази история не свършва тук. Тя е част от вечен цикъл, който ще продължи да тъче твоята реалност с нишките на любовта, прошката и надеждата. Ангелите празнуват всяка стъпка, която правиш, всяко решение, взето с отворено сърце, и се молят за твоето продължаващо щастие в този космичен танц. Нека бъде така, скъпа душа. Нека животът ти продължава да бъде ярко изразяване на любов, която лекува и трансформира. Нека намериш благодарност във всички споделени усмивки, във всички научени уроци, знаейки, че твоят път винаги е благословен и твоето съществуване оценявано. Ако това послание е резонирало с теб и твоята ситуация, напиши в коментарите. Любовта и прошката винаги ме водят. Сподели своите преживявания в коментарите. Ако ти хареса това видео, харесай и се абонирай за канала за още вдъхновяващи съдържания. Благодаря ти, че гледа и до скоро в следващото видео 4T7 Plus Source.